по-голям. Чакай, че аз малко афака и какво става са? What the fuck? Здраво ти се, Тратак. Мале, аз нямам вода. Пичове, аз се обезводя тука. Трябва да си налия вода някакво, не знам. Аз ще умра до края на стрима, ако не пи вода. Този път е различен избор. А, опа ще кажеш. Ще кажеш ти опа. Ще видиш. Osiris the best. Сега ще видиме. Аз съм с туризмото, човек. 670, Вилера, хайп! Добър вечер! Зрубай бой, what the fuck, брат, не знаех, че си съп, за първи път те виждам, май. Вау. Така, започваме. А, what the fuck, как започнахте по-рано, бе? Не сме започвали по-рано. Разби ги, брат, мерси за чиера, другото не успях да го прочита, понеже ще се тресна някъде. Леле, леле, това тук е на зигзаг. Кога ви започвам? Това тук е на зигзаг. Оу, oh, yeah. Oh, yeah, още едно, какво? Не, това е също, не знам какво стана. Кво става, бе? Поздрави от човек. Джина. Кой Джина? От Германия. Ей! На 10-та позиция съм. Ох, чакай, аз съм зад монстъра. Той зад мен се крие, защото знае, че при мене винаги успява. Опа, защо first person? О, 180 градусов завой, така ли? Ей, това бъгна! Рамбата изчезна. Хе-хей, монстър е! Не се научи да ги вземаш тия за мой рад. Ще скъсам направо. Така, за сега съм първи, пък да видим. О, какъв дрифт. Няма що. Защо изчезва тази тъпа рампа? Не знам, аз така шара се размажа. Ой, тук това трябва да го хвана. Да видим дали ще успее да стане за добра корица. Чай бе, как 4 минути кри... What the fuck, нещо ми е бъгнал едитора. Това колко мили е? 4. Чай това да го заснема. Оп. 4 мили, окей, това е супер. Ами аз съм вече на половината чекпоинти точно. За сега нямам никакви трудности. А чай, ох, добре, аз съм объркал, не са били 40. Мили са 4 секунди. Така. Монстър чуе плътно зад мен. О, сега ще. Само, какво само? Брат, чайте са, няма да чета, защото се разконцентрирам, знаете. Много обичам да чета какво пишете, но помните какво ставаше през миналите стримове, когато успявах да чета абсолютно всичко. Това единствено трябва да се прави на LTS и такива неща. Монстър от тук няма как да минеш, брат, съжалявам, съжалявам, само не ме бутай. Казах нещо, е! Тюфте! Аре, той се обърна. Не, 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 не ми взима от буста, не ми взима от буста, така. Добре, тук какво стана? О, чакай малко час, тук какво ще... на 6-та позиция. Ей, браво! Ама монстър е... Човек, само ако ми открадне пози... само ако ми открадне първото място, ще го убия просто. Знам го... Не, не знам къде живее, но знам, че е в София. Ще го намеря. Вече съм на пета, човек. Не бе, шо не си... тука. Леле, само 4 чекпоинта! Холе, фак! Мале, ако не завърша на първо, трябва да се фърля от тераста. Имам шише, ще го изям. А, той се тресна някъде. Бре, защо? Ой! Това ми няма звук, бе. Не, браво на тебе, забравя си го. Ето го! Пичове, какво по-добро начало от първото място? Finish it, bitches! Айде! Не, защото съм... No. Ай, брат, защо си навън, бе? О, я... Ще играеш и Майнкрафт. Не, не. Горе. Много ясно, много ясно. 914 гледащи, holy shit! Yeah! Хайп! То само те 20 кило май. Те 20 из лав, те 20 из лав. Из лайф, а, обърках думите. Ще да кажа два пъти лав, ама нищо. Добре, монстъра го няма. Това е моят момент за две поредени. Леле, съжалявам. Ти ли беше, бе, малумник? Аз не исках. Аз забих. Да, човек. Предишното състезание ме предсакахте, сега пак. Ама не съм бутал нарочо, бе, човек. Аз да, как... добре, сега и аз като те бута, няма да е нарочо, просто си карам. Аз карах! Да! Гледай записа! Да, но си слеп, че съм пред теб. Е, видях обаче, ти се бутна в мен. Аз се бутнах в теб. Ти отзад ме бутна, бе, ти тъпли си. Аре, мога. А, мортале! Айде бе, буст, няма ли нещо? Ееее, брат ми! Не! А, ужас! Добре, втори съм. Ех, мортале, мортале, как ме закачи, бе? Не! Не ми давай, не ми взимите от буста.
Шит. Много скоро съм при теб, сигурно. Ами аз много скоро съм пред него, ама... Ой, тука как ще... Ле-ле, каква катастрофа стана! Мотор да ме путнеш? Аз съм втори, ако така продължаваме. Мортала трябва да се удари някъде. Ето го, удари се. Той аз се ударих, шит! Тъпя стълб, защо е толкова шибан? Толкова ли са при мене? Ей, тъпя стълб, бе! Не го предвидих. Здрасти, здрасти, брат! Не мога да кажа здрасти на всеки, така че... Аре бе, моето те 20, моето трябва да е по-бързо от на Мортала, бе. Независимо от всичко. Ей! О, настигам го! Аз исках да го заобиколя, обаче не прецених колко е пред мен. Ето го! Точно зад него съм! Добре, копайте бе! Аме, добре. Аре, давай, Т20, давай! Има още много време! Не first person! Мале, колко е напрегнато! Удрям го отзад! Леле, влизам му! Леле! Пърза зарад! Как го изпердаших! Ау! Това направо му влезе до гушата, ти казвам. Леле! Как го пое? Ау! Направо в червата му влезнах. Ау! А, можеше да не ми лагва по принцип. Точно на завоя ще ми лагне човек. Тъглайф. О, не, това беше много яко. Ще чирам колкото си искам. Окей, брат. Мерси много. Лов за теб, безкрайна. Усещам финиша. Само 6 чекпоинта. Само 6 чекпоинта. Моля ти се. Не трябва фейлвам. 12 лева. Ой. Един чекпоинт. Ето го! Finish him, bitches!